Максим ще документира великата гостя. Ами другачето е много... Тя записва ли се, бе? Да. Трали. Се пиши тук, види какво... Каменица изпече. Кука. Доктор Паскуали, аз съм готова. Още ли по-плътно да ги сложиш? Еми, още... Ако Да ги имаш спутам. още от тях. Имам. Сложи още един ред. Окей. Няма да сбърка. И че аз сега почвам. Другото, другото ще го изпържиш и ще го сложиш в найлон и ще го сложиш в фризера горе и когато искаш ще е готово. А има една, Максиме, има една такова, реклама за вафъл трепач, коя беше, не знам кога. Да, и един такова, на едно Порше се опрял такъв един дебел като мене, по къси гащи. И през това време един кара камион като тебе такова и един вафълта трепач, коя беше не помня. Спира, вижда го, че се опрял, той мисли, че иска да бутне колата, хваща бум и я бутнаха в пропастта. Следващото е, този кара бързо, същия кара бързо и полицай го спира. И вика, чакай тука, ама си оставил колата така до полицейската кола, до пропастта. И отива нещо да вижда неговата кола, пристои време, он е с вафълта трепач, вижда коя работа, слизи, он е пак се опрял да се почини. Бум! Колата в пропастта и идва полицай, вижда, че няма едно да се факти, че ще трясва в земята. Който е направил е... Вафлата трепач. Вафлата трепач. Умирам, чакам с нетърпение. Имах един колега, нека... Да, точно така. Нашите реклами са като такова, като приказки. Не всички, не всички. Сега има много с тепи дълбоко реклами. съдържание, с начало хубаво, добро, впечатляващо и с... Абе, разказват ти нещо, а тия тук са само да ти умота мозъка. Нямам... Да. Я, моля. Пък имах един приятел, лека му брат, доктор Славов. Отива в Либия на брат си на гости. Майка му не знае и слага една бутилка 300 грама сливова ракия. Слушаш ли? И сега ще го видим по телевизията, какво ще прави. И като му прибъркат багажа, намират тази бутилка и веднага в кълша. 7 дена в затвора. А той пиеше вода, ама много. Ракия или вода? В ракия си пиеше вода много. Що това умря. От това умря. И вика, братче, пини са вода, а там в затвора водата я продават. Такива много хладилници голями. И аз, колкото имах пари, данък, след това няма. Добре, ама аз пия, вика, голямо количество и като изпия половин литър вода и се изпитявам. И оня, който продаваш водата, му правиш голямо густо и вика, айде бе, нямам пари. Ела, давай и чака момента, да вземе да се изпити и да почне да се смее. Глоги се леко, през много хубаво, че беше. Той отива, отваря от камерата, пие една вода и получава възпаление на панкреас, за 24 часа умре. Че как така? От вода? От студена вода. Той са... Просто много хубаво, че беше. Така, бре. Увековечи за тук процеса на Имам Байлдата. Шеф Велиганов. Шеф диригента. Шеф де Кризин. Шеф де Кризин. Какъв лук, красив. Само И за реклама речи. той рук не лети. Има, братче, толкова. Да, ама за собствено производство, като си го съдиш. Без торови, той не може да стане толкова голям. С тор, обаче, с тор животински. Майка ми, брат ми миналата година, по-миналата година, 12 самосвала животинска тор са разхвърли върху местото, да виж ли ягоди са станали. Обаче аз имам приятел, който е професор по агрохимия и казва, виж какво, няма никакво значение дали е естествено или изкуствено. Важното е да се дозира точно. Тук, например, се слага много изкуствено в Америка. Аз съм слушал един агроном, който беше там. Обаче там ти идват и специалист, взимат и проба от почвата и ти казват, тази почва трябва да се изцали. Ще стане най-хубаво, за да ти има. Тя има толкова грама или на декар, толкова килограма такава тор, такава тор, такава тор. И изключва договор, който ти гарантира, че ще извадиш еди колко производство.
Ако ти спазваш технологията, защото той те следи, ако спазваш технологията и се окаже, дай тенджерата книжка. Ако се окаже, че ти си спазвал технологията, обаче не си дал същия реколта, с която си слушал договор, ти плаща неустойка. Да видиш дали, как от двете страни се самоконтролират. Той, който съди, трябва да спазва технологията, защото он е, като не му излезе той, он ще каже, съжалява много и си спазвал технологията. Друг пък гледа по технологията да бъде, защото пък трябва да плаща неустойка. Да ти направя още едно чайче? Да, направи. Дай ми само тенджерата, моля. Не се спирай да пиеш чайове. Която ще пържиме. Да, когато се слагаме това. Това ми е, докторе, най-старата тенджера. Отлично, чакай сега. Отлично. Ето сега снимаме един нос с грип. Червен нос, като на дядо мраз на събери. То пише, не може повече от мене. Това няма повече лук да реже. Аз съм помощния персонал. Ела, ако обичате. Обаче ти си много фотогеничен. Кой аз? Да, ставаш много за кино. Ставаш за реклама. Ако те сбара Фелини, Бог да го прости, ще те вкара някъде. Фелини обаче умря преди да ме разбере става. За зла беда Фелини умря преди да те види. Да. До там. Тежки, дай ми двете морковчета. Сега, секунда, да ги извадя, доктор. Не се притеснява, аз ще сложи другия, луктаман ще дойде. Половин чаша олио може да слагаш. Не знам, след малко сме готови, няма проблем. Аз мислех, че това е проблема. И ще дадеш такива домати, които са по-меки, за да ги настържа, за да... Моркови? Моркови, два моркова, средно голями. Какви да са? Тънки, дебели? Дай ми чак сега. Дай аз си избера. Кажи, аз ще ги измиля и ще ги дам. Този? По избор. Аз тук нов елемент, моркови някакви. Къде ги? Аз се кана да ги снимам, то няма ги. Чакай ги деме. Не се притеснявай. Радството ти изкусно ще бъде. О, ще гледаме си. Бели ли? А? Да ги обели ли? Не, моркови не са бела. Измиваш ги хубаво, защото там е най-хубавото. Ако имаш четка. Това е такава. Добре, защо гледаш от тук и от тук? Сега от тук не се види, гледам само тук. Така, кога го гледаш? Има си Като отворя прозорчето. Да, тогава и от тук се загасява. Кога се служиш с прозорчето, кога се снимаш? Когато трябва да снимам нещо, което е така трябва да снимам. Да. Виж, аз виждам прозорчето, а сега те виждам тебе отгоре. Разбра ли си? Сега аз влизам тук кинокамерата. Колко долара е взима тази камера? 899 с всичките му така, не смята и няма. Не знам какви така имаш допълнително. Батерии купих, батерия да не се гледа. Чанта, манта, 1200 и И нещо. фактически приключи. Още един тиган имам и ще сложиме. Ето и морковите. Колко олио трябва на това, мазнина? За това ще сложиш половин чаша водна и вода ще сложим и го пускаме да... А доматата също? Доматата трябва да това да умекне тогава, иначе няма да умекне никога, да знаеш. Да. Домата се слага след като корми да е умекнала, иначе няма никога да... Тази чаша те четвърти ще сложиш. Слагам пред тебе. Стоп, да не Стига. Не, тя не може, трябва да е мамбълдата, тя не може. Да бълдиша и мама. Не, ще не става хубаво. Това е бълдишко, от олиото бе да бълдиша. Абе, да ти кажа, не знам, ама като го ядохме, беше много Малко вкусно. салати бих казал така. Ние, например, тази сигурно може. Едновременно снимаш и го виждаш по телевизията. Сега ще го сложа Това може, ма трябва да и тура кабела. Освиних. Да. Сигурно. Щом да с пожар може. Не може да е по-качествено. Аз, жена ми вика, струва 1 милион, ма не е толкова. Мисля, че е 500 000. $1500 бяха, а
като същата камера. Котьо, те има няколко разновидности, нашата е 72 $1000 са 1400. А има 320, които са 1200. Същата с Василена и С гледа. 72. Да, 1500 американски долари. В Търговище можеха да ме я доставят след един месец, като платя до 30 дена, а в София за 3 дни. Ама каква такава като тая? Абсолютно също. И по-скъпа. $1500 американски. Кажи, речи, двойно по-скъпа. Как двойно? Как бе? Де е 100. Той на теб ще каза там да ни я почистиш, а той не изчисти. ви мислих, други ми се видяха, ама такова всякакво. Има черните. Не, аз просто не я маркирам, да знае. Аз да знам, че се чиста. Аз за това попитах, защото аз имам нож за моркови и бързо става. Или ти имаш нож за моркови, действи с него. Това е бе. Не, това морков го чисти с моркови нож за моркови. Това нещо ще вече. Това дет ги бели ли, бе? Моля? Да. Това дето ги бели? Да. Тихо. Свешки, Да видим. Защо трябва да ги бели? слагай това Трябва да нарушава. А имаш ли още един на такова? Още едно и край. Не, има ли къде да го сложиш това да започва да се оправя? Или една чаша вода сложи, може би малко повече. Окей. И две чаши, то ще избери част от него. Ето така става Това право. казва задушаване. Снежки. Вода с олио се задушава. Ние винаги готвим така и ядем. Ние никога не пържим. Никога не пържим. Аз пък направо го правя варен. А какво се Ние го прави? правим така. Вода и олио и задушаваме. Аз, например, не знам, ако това сега всичкото го направиш така, нали? И пътладжан не го изпържиш, сложиш, само че него само трябва да задвижиш с домата и да сложиш да... Вали горе-долу, предполагам, че стане също. Хайде. Да, понеже последните парчета по-важни, аз ще ги посуша. Няма да ме начкитрят. Да. Те вече... Подсушаване на майката, подсушаване. Айде, готово. Браво. Попържихме. Абе, вие трябва с Стефан да направите един бизнес, да направите българска кухня. Представих, той бил във Франция, работил в един много голям ресторант Гаварни, където неговият собственик е бил от Корсика, обаче не работил. Така че много способен и като го усеща, баща ми, че е завършил френска колеж, го прави директор на ресторанта, но работи 2 години и се отказва, защото по-малко пари печели. И той фалира и отварят едно малко ресторанче, където той е келнер, той е бившия собственик, а баща ми готви. Вика, един път направих една платия, майка ми, колко си спомням, а пък във Франция имат... Докторе, 2 чаши, 400 мл. Това стига. Само това е достатъчно. Ако видим, че нещо и време ще го бъркаме. Окей. И вика си, имахме си такова, имахме си клиентела. Много вика добре беше. Обаче аз като отида, вика, всяка баща беше предприемчив човек. Едно теле да го вземеш разфасовано, струва да речем $5000. Разфасована. А ако го вземеш цялото, струва $700. И аз си отида да го взема и си го отидах, вика, в ханите 20 пъти, видях си го разфасовано. Взех, вика, да правя български кюфтета, ама там, вика, българската кухня не е известна и казах, го кръстих болета ла грек, кюфтета по-гръцки. Умираха, вика, да ядат. И беше добре, било е добре баща ми, обаче 39-та година, 34-та година, той там е направил мен френски поданик, защото като имаше семейство един френски поданик, той не е стана българин, аз български кюфтет, като стана френски поданик. Може да, 10-12 години трябва да правиш. Брат ми не го е направил. Защо не го е направил, не го е направил. Баща ми беше особняк. Не е заслужил, а? Ти имаш френска физиономия. Имам аз. Че как? Френска утре. И такова. И... Майка ми е дошла в България с мен, аз съм бил на 6 месеца и изведнъж решава, че аз свърня в България, за рано всичко се прибира. Толкова му било е къла. Знаеш, пък той вика, не се знаеш какво ще да стане пък по време на окупацията на България. Аз как ще да те срещна, ако беше останала? Ти ще да си щастлива, ще се ожениш. Докторе, нямаше да те познаваме, ако беше отишъл във Франция. Щеше да отидеш, щеше
щеше да се ожени за ония богатия на Димитровските брати. Те много богати бяха и сега ще да си знатна вдовица, колкото те ви. Днешка взема го очисти това. Той почина много рано. Значи не можа да стане знатна вдовица, обърква се работата. Взема го почисти, това аз може би няма да го сложи. Но работата много се объркала. Едва. Важното е да си млад вдовец или млада вдовица. На стари години няма смисъл. Не само млада вдовица, ще да бъда богата. Млада, богата е хубава. Е това. Опаля! Всичко върви по плана. Ешко, много е добър прах да ни го такива работи. Баща ма беше много ме плашал от комунисти, да ти каже. Да не я бой човека, да. Единственият кмет в Разложко околе, който го застеряха. Всички кметове ги застеряха. Няма държава, няма такъв, как се казва, народен съд, на едри. И да знаеш, баща ми беше кораждия човек. Втората столна война на най-парал глузавоя на Черна, Америка говори нещо. Той е бил там 9-ти полк. Колко трябва да умекнеш? Шефе, Ще дойда да видя. доматата? Доматата рано още. Не я слагай. Не аз слагам, моля ти се. Паднала е долу. Без твоята намеса изобщо няма да ето как изглежда лука. Окей. Казваш, ще се купим. Има. Колоритна личност. О, я. Сладуче. Екстра. Сега вече мога да туря още едно кафе. Съм ги подредила. Тюрлите, скъпа, Чесън. дафлинов лист, чеснок, Давам веднага. черен пипер. Черен пепер не се слага. Така ли? Само магданоз, да. Сега чесън ще сложим повече. Магданоз и край. Окей. Каквото кажеш. Значи чесъна няма го желиш. Боже ли, докторе? Сега ще запишеш Вчера тази купих рецепта. нов, защото он е много лют. Той те филмира цялото ядене. Къде ти е люти? Тука. Дай го. Щом Максим сега ще го подяжда ми завалията. Хем да не ме речи, Който е направил част на клиника, който е. И обикновеният доктор ще е живял. Молов, той е нещо в политиката, май се бъркал. Не. Не е ли това? Сяда ли да яде сега? В Танишев беше, те го застреляха. Ни пречим. И неговият син каза, Аз днеска съм ми дала често сандвич, годишната. толкова Това е труд. единственият прецедент в световната история, където И чак към 6, почти 6 цял половина. парламент се осъжда на смърт и се застрелва. Това е България. Руснаците не са го направили. Да. Пахне. Значи много малко хора. Беше Магданов. Магданоза, да. Дафлинов не слагаш ли след? Не. Магданоз, чесън, Чеснок? чеснок и домата и това е нищо повече. Доктор, една връзка стига ли? Аз всъщност Чак малко да на видя. салата да сложа. Тая напълно достатъчно. Обаче ще да... Моля се, не обичам да режеш. Да, не желаем да го нарежи. Окей. Аз ще го измия сам. Измий го и дръжките трябва да се Всички не сложат. искам да чакам тук. Окей, бе. Аз ще го измия сам и ще го няма страх. Ще го нарежа. И да го нарежи да Наситно ли свърши трябва? работа. Не става с теб. Наситно ли трябва? Наситничко, да. И колко С може. дръжките даш. Дръжките обаче на Магданоза винаги се слагат, да знаеш. Те са Това е яденията му стават хубаво, защото слага дръжките. Да. Те са най-ароматните. Има ли колко много чеснок тук на Стевчо? Що са бърките? Работа де са ясно. Ставаше въпрос за парламента, деца. Професор Станишев, който е бил един световно известен хирург. Защо е станал министър на вътрешните работи, не знам. Когато сина му казва, че когато са ги... Това е македонец. Когато са ги застрелвали, професор Станишев са го застрелили последния. Застрелят го и той на това, който го застрелили, установява смъртта. Виж това бява. И той е бил застрелян последния. Сина му казах. Айде, чоджум, отвори тенджурата. О, така. Айде, чия са навътре, чоджум. Тъй ли? Аз не го знаеш. Значи чоджум е дъжте. Айде, тук. Стевчо, чоджум, какво е? Чедо. Чедо. Чоджук е чедо, бе, дете. Чоджук е дете. Да, чоджук е дете.
А Казъм пак е ня. Дъще. Не знам. Дъщеря. Казъм е нещо женско. Да. Аха. Трябва да учим турски, че като гледам там, България ще става турска. Сега ще ти викам на тебе здравей, Артлик. Ага. Ще ти кажа Марама Артлик. И като Аркадаш. водиш и като те питам насълса, ти ще викаш и. И, Значи добре Аркадаш. съм. А ако искаш да кажеш много съм добре, викаш чок и. Чок си ляма. Чокик. Чокика. Айде. А ако искаш насълса, как си? Чок. Ти си цял речник, бе. Да, бе. И че разбираш западни езици, бе. Казваш, Източни, да. идва вътре и аз идвам у вас, ти ми викаш Оджи Гилди. Аз ти отговарям Оджи Болдо. Ти ми кажеш добре дошъл, аз ти казвам добре намерил. Значи още, ако имаш някакви проблеми с английска, Дядо ми викаше Гелборда, бе. Гелборда, Те. Така. Трябва и ние да учим турски, защото аз гледам след 50 години, там българи няма вече. Дядо ми говореше турски. Ага. На пазара. А днешните чорбаджи ще турат по турките и фесовете и се оправи работата. Значи... Сипам по цялото? Да. Окей. Чакай да. Аз го нарязах. Стига. Някъде има. Аз като Тодор Живков, дето викал на Станко, на едно открива там на тия 100 войводи в Сливен, нали имаше тържества? И той е викал 140, нека да са 140, те 100 войводите. Нека да са 140. И Станко викал, те са по-малко. Нека да има без Станко, Хората искат да има, бе. Нека да има, бе. Тя ти каже, че от всички комунистически водачи станат. Максим с това приене, аз трябва. Добре, да ще те чакаме 6 часа, ще се обадим, ще отидем. Добре, ние вече почти свършихме работа, сега с Снежанка ще ударим по един тутун. Да. И ще се изолираме от тези непушащите тук. От Максим и майките, слаботелесните. те изобщо не могат да... От слаботелесните. Морба. Всичко знам. Аз нищо не съм казал, който си решаваш ти, си е твоя работа, на кой каквото искаш, това разправя. Да, добре. До вечера като дойдеш, не може утре да той да дойдеш, защото ще ходи да признася Веселена. Не Веселена, ми Теодора. Пардон. Като дойдеш тук, ще видим. Говори с него. Къде е това място, дето царя ходи пеша, бе? Говори с... Изготвянето на цялата до ядене. Филмираха, бе. С камерата. Снима за всичко, за документира. Представяш ли се? Даже и Ари бях. Сега ще знаят всеки ден да готвят такава манджа. Това е. И няма да я даваме. Да, ние на теб ни дадахме, защото по принцип в България така го правим. А тук в Канада всичко позволено. Това е free country, кажи free country. Free country. Да. Ела да видиш колко сме нещастни. Добре. Татко ти е велик. Чак и пях. За последен път. Аз, Снежанка да знаеш пък, как бързо направи пътлаченето, аз бях изумена. Ага. Да, въобще тук за всичко е суперлативно. Суперлатив до латив. О, така. Да. Банджелативи са тук, банджелативи. И на тая Роменек да й кажеш, че Китито заслужава по-високи оценки. Така ще кажеш, бабата каза. Да, защото аз се познавам в внучката. Или да й мълчиш на нея, както навсякъде другите се оправяш, така и при нея трябва да се оправяш. Китито трябва да бъде оценена за повече, за да има повече хъс да чете. Иначе тя полага усилия, обаче не е оценена. Това е много лошо за нея. Да кажеш точно всичко, което съм казала. Браво!
Не може да ви е хубаво. Слага се сега магданоза. Ето магданоза да сложи. Ето професора по имам балдата бърка там съсредоточено. Ето така. Това е. Ето така. Внимавайте. Така, значи. Че убаво бе, убаво. Намали го обаче. Това сега, докато не стане, аз ще кажеш лично. Това сега ще дойде толкова, ще стане толкова. Гледайте се работа, вие сега това последно идва да го нарежете. Докторе, дай сега да слушам по цигара. Сликайте слаботелеса. Нашия телевизор, не ти го показах, малко стара снежинки, дава нищо няма. Отиде му екрана. Екрана му отива. Кой е екрана? Като опуснеш това, като опуснеш видеото, работи съвсем нормално. Тъй ли? Значи антената не ви е И цветовете. Значи сигурно... Може и от ветра да е паднало нещо. Не, тя не е Вие паднала. кабел ли имате? Може би Йордан казваше, че не може да се качи чак горе на покрива на времето и кабел е много стар. На попа, кой знае от колко години. Така беше един път, след това се оправи, след това пак трябва да видя... Не знам. Да. Никога не съм работил такава работа. Това е най-добрата работа. Аз съм намествал кост. 8 часа. Аз ако бех на твое място, ще му отсечем крака и не кажем ете това моето момче. Малко български кадри. За апартамента. Ще видим филма как се прави салата. Ще го видим, разбира се. Да си свалям. А после българските етюди, защото те развалят апетита. Утре ще я пробвам. Кое? Има бълкато. Ти да не вземеш да пробваш без мене, ай. Тези домати ще се съберем. Много червени. Няма значение. Ами Лелю Минки, много червените домати са много меки. Те са като гумени. Пък тия бяха така по-прилични и затова купих от тях. Чудесни са, това са най-хубави домати. Аз да ти кажа, не обичам много зрели домати, по принцип. За разлика от мен. Даже и на салата слагам не много. Нататък от градината, брат ми обичаше зелените, ние обичахме червените и много добре се разбираме. Иначе, как да ти кажа, аз по принцип съм чедо такова от другата страна. Колко любов, значи, прегърда, той е Максим, той от злато да е, няма да е. Да, няма да е чак толкова. Зор. Чудесно. Ето тук пак това с Максим и един негов приятел. Всъщност този Стефан не запозна. Ето тук с ето го Максим, да. Добре, това е хубаво момче, бе. Ей, че убав съм бил, бе. Ей, че убав съм бил. А тук ето е тая винка от Димитровград. Самият наш ден. Как държа манчета тук, бе? Така. Ето шеф диригента. Шеф Дюсал. Шеф Дюсал. Продължаваш да снимаш. Продължавам да снимам. Опа. Ето. Ето е винката. Тук е имало нещо така. Тук последни приготовления. Тук се взема внимателно така и се слага в така наречената фурна. И се затваря. Ето шеф Дюсал. Ей! Браво! От тук нататък си е ваш проблем. От тук нататък било наш проблем. Затваряй вратата с то, защото ще запалят цигара. Пали. Напълнях, иначе ето тук са, това след като родихте Еди, вече. Още това а това вече е в собствена. Отваряй вратата. Пуши за небой. Тук един колега, първият ми колега, всъщност, който ме разпределиха, като ми свърши разпределението в Кремиковци, аз се прехвърлих в Соострой за жилище и за една трудности. Значи викаш видеото, като работи телевизора, окей, иначе кебела. Некой е дръпнал кабела. Така, вече нещата отиват към своята тя кутия цигари с 4 цигари е конфискувал.
заслужава така да се отбележи нареченото печене. Чакай малко, аз ще подаря цялата. И аз пията. Ето тук са печални, за което ставаше въпрос в днешния репортаж. Освен на артистите и главния готвач, в репортажа участваше и така наречената от широките народни